Имаше клипче и спрях клипа. Ще бъда защитник. Той умре ли, бе? Той умре ли? Няма никакви хора. Exit. Game. RMC Race. Ранг плеер. Отключих МП5 отново. Как така отново? Може. Аз вече съм златен ранг. И аз съм златен отдавна. И като станах златен, не отключих и друга пушка. Аз колко имам, бе? Чакай, да те гледам. Извинявай. Рект! Ние сме май на един и същи. Да, бе. На един и същи. Само това си игра друга игра. Съобщение от Clash Gold Storage Upgrade до 11 дял. Кой ме бие, бе? Да не е някакъв дух. Ха-ха. Някой ме бие от някъде и мисля, че отгоре. Къде сте хора, бе? Флагче. Рект! Така има. Не се показва целия, бе, идиоте. Снайперист губи. Аз съм сигурен, че губи снайперист. От нашите. Браво, наши. Как върви? Очудващо не мога да намеря някой, който да убия. Рект! С какво ме уби този, бе? Лемпой. Няма ли друго освен тия прости пушки? Искам си снайпера. Със снайпер съм. Браво. Аз вземам хубавата пушка сега. Аз съм със снайпер. Снайпера не върши никаква работа. Отблизо. Трябва да се качиш някъде на високо. Да, бе, знам. Ма те бяха дошли насам. И затова. Ще им взе знамето. Аз мисля, че намерих подходящо място. Където да бъде снайпер. Клякам. През това време поглеждам да видим. Ето, един. Ще го бия с снайпера. Yes. Как се самоубихме? Що? Аре, мърни, бе! Yes. С пушката, Иване. Рект. С пушката не ще ги размажа всички. Бе, много скучно да си снайперист. Но трябва да си търпелив. Ти не си търпелив. Не, винаги. Тук на цейската, тук се слагаше бомбата. Пак бяхме терористи и полицаи. Аре, бе, никой няма тук. Стига си пил. Фак! Обърках бутоните. Хора, толкова съм прост, че мога аз съм толкова прост, че мога да объркам бутоните, разбирате. Вместо да стрелям, аз си махам и си слагам мерни. Сега кой нещастник? Умирам. Не! Махам си този снайпер. SMG. Аре, сега стана лошо. Ай! Фак! Рект! Смени оръжията, бе, толкова ли си прост? Колко си прост. Колко си
Аре бе, спри да се мърдаш, че не мога да застрелям. О, боже. Ай. Вече знам къде им е знамето, отивам да го взема. На знамена ли играш? Да. Не знам, ако имаш нещо да правиш. Как сме? Бе, мисля, че за сега... И един от техните има 20 кила. Вау, вие губите ли? Ти си със снайпер в момента. Да, знам. Нали не го харесваше? Стига си пия. Как? Така бе. Батко ти направи един хедшот в главичката. Хоп. Лост. Аре, мърдайте се бе. Ай, рейд. Yes, бе. Не. Fucking cracked. Fucking cracked. О, фаре бе, искам се го сменя. Как го убих? На толкова малко живот. Ай, сега станах лош. Имаш странна пушка. Що? Не знам. Как вървиш киловете ни? Аз имам 2 кила. Как ги размазах? Имам 2 кила. С прост снайпер. Единя. И Сега се седи да ми дадеш такива, за които не ми трябва снайпер. Сериозно ли бе? Ей, бро, снайперист. Аре, забили се мръднал! Аре, мръдни бе! Чакай да се реди, че си изхъбих патроните. Match ended. И... Добре, ние били сме или не сме? Ще разбера. Така не разбрах дали сме били. Но хора, сега му. Така ще ги причакам. Ние ще изиграем една игра на Clash of Така се прави. Clans. Намали тъпия звук. Сега чакам начин. Как ги причаквам? Дали са ми гиганти 8 лева. Имам един билдерис и хора се чуят. Чакай, Иване, тук как си събирам килчета? Хора, мисля си пусна едната Dark Drill за 2 лева. Другата не предвид. Мисля си да събера... Чакай, мисля да събера са 200 хиляди. Да взема някой на 3 звезди, да събера 200 хиляди да си пусна Dark Elixir Storage. И да загубиш. Не, няма да загубя. Тук някой се Някой за 3 звезди за 21 купи. Как върви при тебе? Гордо. На 10 живот. Аз доста килове направих. Колко? Аз съм на първо място. Наистина ли? Да. Това ли си ти? Аз съм, да, това съм аз. Аз съм на първо място. Добре.
Ма никой няма победи в матча. Бихме. От нашия отбор аз съм първи, имам 14 кила. Браво, бе. В армията на Клаш, нали? Юаби. Аре, що се изтъгли? Първо място! Аре, да такова, ме. Добре. Добре. На какво? На Friendly Battle. На челендж. Добре. Айде. Аре, бе, няма ли да правим Friendly Battle? Да. Пак ли ще играеш? Не, искам да видя колко ми остава. Добре. И това ще за този хлип. Този хлип, хора. Ама нали ще продължаваме, бе? И айде, чао.